Къде отиваш, Господи? Попита Петър Исус преди около 2000 години. Отивам в Рим, за да бъда разпнат отново, отговори му Христос. Колко пъти бе разпъван за тези 2000-летия, никой не може да ги преброи. Никой не може да преброи човешките грехове. Дните ни на земята обаче винаги са били преброени. Казват ни го маите, четем от ведите. В началото на миналия век енигматичният алхимик Фулканели пръв си дава сметка, че кръстът в град Хендай е най-важната емблема, която оказва точния момент, когато ще се случи краят на времето. Той открива, че кръстът е покрит с символи, които показват 4 ери според индийската система Юга. Съгласно тази митология, първият етап на живота и времето продължават 1 728 000 години. Той се нарича Златната ера. Това е период на безкрайно блаженство, без войни и глад. През втория етап, Сребърната ера, нещата леко започват да се влошават и хората се променят. Третият етап, известен като Бронзовата ера, е началото на падението на човечеството. Злото е навсякъде и светът е в дисхармония. Сега сме в последната, Желязна ера. Това е времето на пълно зло и корупция. Движещата сила е алчността. Всяка ера е с 1/4 по-кратка от предишната. Сега сме в края на последната. А според преданията, времето в нея тече най-бързо. Времето щяло да се забърза. Ами то времето вече се е забърза. Само си помислете за половин век какви постижения направихме. Колко хилядолетия човека е разработвал най-голямото си постижение, колелото като употреба за превозно средство, а за 50 години ние направихме неща, които не са и сънувани дори от Жул Верн. Знаем, че маите били обсебени от звездите и числата. Създали редица календари, но най-голямото им прозрение е било, че на 21 декември 2012 година Земята ще се изравни със Слънцето и центъра на нашата галактика Млечния път. Какво обаче означава това за нас? Световно известният мексикански шаман и писател Дон Мигел Руис е малко скептичен за прогнозите на своите предци. Маите създават своя календар така както египтяните, финикийците, индусите и много групи по света. Разликата е в това, че календарът на маите измерва цикли по-дълги от 4000 години. И един такъв цикъл приключва на 21 декември. Това само по себе си няма никакво значение. Това ще е просто ден като всички останали. Както всяка година, когато приключва календарната и започва нова, така и сега ще се опитаме да погледнем назад и да направим равносметка. Това е основното, което може да се каже за календара на маите. Нищо катастрофално няма да се случи. Моето уважение на вече несъществуващата цивилизация на маите. Били са точни, били са омагьосани от числата, били са страхотни математици, астрономи. И това е нещо, което наистина много уважавам в тяхната култура, но самите те не са могли да предрекат залеза и краха на империята си. Календара наистина е бил много точен, но цивилизацията, която го е създала, моето уважение, много е възможно това да е и с извънземен разум. Тук не, в никакъв случай не искам да уважавам и учители и извънземен разум, но просто цивилизацията вече няма. Календара на маите на мен ми прилича на мъртвите езици гръцки и латински. Тоест нещо, с което можем да правим справка, нещо, което можем да уважаваме, то да ни илюстрира различни неща,
но то не се прилага. Значи най-стария приложим календар в света в момента е китайския. Древните астролози са работили предимно с 7 планети, които са Слънце, Луна, Меркурий, Венера, Марс, Юпитер и Сатурн. Това са 7-те планети, които преди да бъдат открити Уран, Нептун и Плутон, така наречените висши невидими планети, които днешните астролози също използват и те имат отношение и влияние върху цели поколения за дълго време, по които на практика ние правим дългосрочните си прогнози. Повече от 2000 години самата християнска църква предупреждава за края на земните ни дни. Нещо повече, цялата нейна доктрина е изградена върху страха от апокалипсиса и страшния съд. Отец Василий, например, е напълно убеден, че краят няма да ни се размине. Христос казва, като видите смокинята, че пуска листа, знаете, че е близо лято. Съответно, когато видите белиците, които аз ще ви дам, знаете, че наближава края. Но той казва още нещо, още по-жестоко, че този край, който ние ще видим, ще бъде началото на голями мъки. И че краят няма да бъде този край, който ние ще видим, а ще има едни жестоки последствия за цялата Вселена, които ще дойдат между края и идването на Спасителя, второто пришествие на Господ Исус Христос. И това ще бъде в недалечно обозримо бъдеще. Предсказанията за това обозримо бъдеще тревожат повечето хора по света. Всички се чудим, предстои ли ни наистина галактическо изпитание. Затова днес, в навечерието на фаталния ден, неизменно се питаме, ще се събудим ли на 22-ри? Ние сме творците на това суеверие. Ние сме хората, които са го създали и го разпространяват, като по този начин пораждат страх. И когато започнем да защитаваме подобни вярвания, се превръщаме в фанатици. И така губим любовта си към живота, защото на практика това означава, че сме готови както да живеем, така и да умрем за някаква изначално загубена кауза. Затова отново казвам, трябва да използваме края на настоящия цикъл на календара на маите, за да изкореним фанатизма, суеверията и да се обърнем към истината. Много е вярно това, че истината освобождава. Незнайно защо се приписва такава съдбовност на тази дата, 21 декември 2012 година, когато в планетарните аспекти няма кой знае какъв фатализъм по отношение на самите аспекти. На всеки 21 декември Слънцето навлиза в знака Козирог. Друг е въпросът, че имаме все пак воден знак. Плутон е в Козирог, също земен знак. Той е свързан с ядрото. Това така загатва като възможности. Разбира се, ние само прогнозираме, но има опасности от катаклизми в този период. Още Христос на своите апостоли казва, че краят на света ще бъде съпроводен с огромни бедствия от чисто природен характер, от чисто космически характер. Тоест, ще започнат да измират много хора. Ще започнат да има земетресения, вълнения. Казва, морския шум ще бъде толкова силен, че хората ще се плашат от него. Месечината ще стане кърво-червена, ще изпопадат звездите от небето. Разбирате ли? Той ще бъде един невероятен катаклизъм, и то чисто природен катаклизъм, който ще предхожда идването на Антихриста, който ще бъде определен период от време, и това е според тълкованието в Откровението, което се дават. И чак тогава, когато се изпълнат дните на Антихриста, ще дойде Христос в своята слава да съди цялата Вселена. Отец Василий е категоричен, че може да отложим края на света, но не и да се разминем с него. И ни напомня, че вече 2000 години църквата ни предупреждава именно за този ден. И точно по тази причина трябва да бъдем добри, милосърдни и смирени. Откакто свят светува, има една книга, в която е описано всичко. И ние вярваме в нея. А последната книга, Откровението на Стоян Богослов, в превод означава Апокалипсис. Тоест, това, което Стоян Богослов е видял, когато е бил заточен на остров Патмос, от Бога виденията за това, което ще се случи в последните времена.
Когато говоря пред хората, винаги напомням, че думата апокалипсис в превод от гръцки, освен всичко друго, означава разкриване, което абсолютно съвпада с това, което в момента се случва. Тъй като в момента тече едно истинско разкриване на истината за това какво представлява живота на планетата Земя, което в езотеричния жаргон е наречено още да паднат вуалите. Ако приемем, че има вуали, които скриват нашата истина, а именно, че сме божествени създания, сега тези вуали падат. Ако приемем, че разкриването е сваляне на вуалите, значи апокалипсиса е настъпил. За всеки един от нас, деня на нашата смърт е един вид страшен съд. И целият ни живот е вид страшен смърт. И целият ни живот е един вид катаклизъм. Бедствие. Живота ни е бедствие в по-голямата си част. Така че веднъж в индивидуален план ние сме в такова състояние, а пък вече мащабно нещата също се случат. Не съм забелязала нечие страшно пророчество да бъде сбъднато. То бива заменено в следващите дни с друго страшно пророчество и така си вървим от страшно пророчество към страшно пророчество, само и само да ни държи на ногти и така. Според най-новите духовни течения, 21 декември не е фатален ден, но е от огромно значение за развитието на човечеството. Според посветените, наистина ни предстои трансформация. Но не апокалиптична, а духовна, на енергийно и вибрационно ниво. На този ден ще се осъществи едно подравняване на планетите, подреждането им в права линия, в което ще участва Земята, няколко планети от Слънчевата система и други тела от нашата галактика Млечен път. Всъщност подравняването ще бъде свързано с това, че планетата Земя ще се изравни с центъра на галактиката, което е в съзвездието Плеяди, и по този начин ще станем директно свързани с този галактически център. Това е една доста сериозна енергийна ситуация, която ще почувстваме всички. Не липсват и астрономически аргументи в подкрепа на тази теория. Такова изравняване на Земята с галактическия център става веднъж на 26 000 години. Именно времето, за което Земята прави пълен кръг около центъра на Млечния път. Освен това, точно на 21 декември към нас ще се отвори небесен портал, твърдят контактьори, които общуват с невидими светове. Този портал е енергиен. Буквално през него ще протече енергия от източника, защото центъра на нашата галактика Млечен път е всъщност една част от източника, от Твореца. Това е чиста енергия, светлина, любов, която ще се излее директно към планетата ни. Защото до сега също се правят такива изливания на енергия, само че те минават чрез транслирането им през други планетни тела, ако мога така да се изразя, докато сега това ще стане директно. Тоест ние ще се свържем директно с източника. А вече как това ще ни се отрази е втори и трети въпрос. Тоест този портал е енергиен и ще се осъществи, когато се получи това галактическо подравняване или прецесията. До сега Земята в последните 26 000 години се е въртяла навън, от центъра на галактиката навън. Сега ще започне обратното движение от периферията на галактиката, където ние сме стигнали, като един вид финална точка на нашето движение извън центъра. Сега ще започнем да се прибираме навътре към центъра, което ще отнеме следващите 26 000 години. Хиляди хора по света вярват, че 21 декември всъщност е началото на нова епоха, от която ще започнем да пренастройваме честотите си на вибрацията на любовта. Вярват, че идва времето да се събудим от порочната матрица на егото, страха и алчността. Има души, които са избрали да се събудят и такива, които все още не са избрали да се събудят. Аз просто принадлежа към тези души, които са избрали да се събудят, и в този смисъл всеки житейски план на всеки човек води човека към ситуации и събития в живота му, които да осъществят въпросното събуждане. Животът е изключително лесен. Хората са тези, които го усложняват.
Това открих по времето, когато бях шаман. Повечето хора с здравословни проблеми всъщност имат по-скоро психологически проблеми. Точно за това станах шаман, за да разбера по какъв точно начин работи човешкото съзнание. Никой не се страхува от края на света глобално, защото никой не може да мисли толкова глобално. Ние искаме да съхраним нашия си, личния си уют, комфорт, добруване и така нататък. – 2012 е важна за човечеството основно с навлизането на Нептун в Риби. Риби е най-духовният знак, той съдържа в себе си абсолютно всички качества от всички останали зодиакални знаци. Затова и рибите са две. Едната плува нагоре, другата плува надолу. Тоест, ако ние не се развиваме в правилната посока и не вървим по един духовен път, като нормални хора с главно Ч, а вървим надолу, ще затънем, така да се каже, в блатото, в тинята, на дъното. На базата на звездната карта, астролозите съвсем закономерно очакват след 2012 година нов период на духовно израстване, поява на нови идеологии и промяна на душевното състояние на човека. Главен виновник за тези реформи на практика е Нептун, който навлиза в своята собствена обител – знака Риби. Да, в един такъв аспект това е положително. Но в друг аспект Нептун пък има отношение към мисловния процес също. Той се свързва с мозъчната кора на човек. Може би това е една от причините, убедена съм, че е така, една от причините, поради които се увеличиха самоубийствата. Аз, например, очаквам при по-нисшите типове хора да има увеличаване броя на наркоманията, на алкохолиците. Всичко това е по Нептун. Част от промяната ще е повдигане на нивото на емпатията и на телепатията в разума ни. Тоест, ние ще сме по-отворени да приемаме чужди преживявания и нашия разум да ги обработва. Да предаваме и да бъдем достатъчно честни, откровени, открити, за да може човека срещу нас да се преживее и да ни разбере. В момента човечеството за пръв път се отваря за една върховна истина, която независимо кой какво говори, тази истина е истина и това е, че ние сме божествени създания. Кога и как ще отключим тези нива в себе си е вече съвсем друг въпрос. До момента човечеството се е развивало по начин, в който тази информация е била заключена, тази информация е била прикривана, тази информация е била откровенно недостъпна, за да не може хората да знаят кои са. Според църквата, хората са лишени от своите божествени сетива като наказание заради греховете, които са натрупали. Колкото повече човеци има на планетата, толкова повече се преумножава злото, казва отец Василий. И ние можем да изкупим вината си само чрез пост, молитва и благочестив живот. Образът, който получава човешкото съзнание, е пречупен през призмата на окото, а мозъкът стои в тъмнина. Каквото получи като информация през окото, това създава като образ. Но ние не знаем, че това е реалният образ. В никакъв случай. Човек е ограничен в своята сетивност. От всякъде. Ние сме роби на нашите сетива. На крайниците си, на обонянието си, на очите си. Те са ограничени. Вселената изобщо не е това, което ние виждаме. Затова не виждаме и ангелите, затова не виждаме и демоните. Затова не виждаме много неща, които човек ще види след своята телесна смърт. Защото душата тогава вече няма ограниченията на плътта и вижда реалността. Ние не живееме в реалността. Ние живееме в една призма, която ни се проектира в нашия мозък от нашите сетива. Целта на мирозданието е това душите, които се прераждат на генерации, да бъдат дисциплинирани. Само и единствено материалният свят може да даде тази дисциплина. Душата, образно казано, е във вид на флуид. Инкарнирайки се на Земята, тя придобива някаква форма
и се научава да спазва тази форма и тази дисциплина. Тоест, тя по най-трудния начин научава неща, които в духовния свят няма как да научи. Това е смисъла на земния свят, на Малкут. Това е смисъла на земята, на материалното. Ако материалният свят изчезне, какъв е смисъла на мирозданието? Денят, в който Христос дойде да съди цялата вселена. Тогава ще бъде отворен и раят, ще бъде отворен и ада, и тези, които бъдат възнаградени с Господ, ще влезат в новия свят, новата вселена, която ще бъде сътворена в този ден. Ще има нова вселена. Буквална вселена, в която обаче няма да има тлението, което имаме в момента. Хората ще бъдат вечно живи, така както бяха създадени Адам и Ева изначално. Да бъдат вечно живи. В края на ледниковата епоха много хора по някакъв начин, дали от студове, от болести или по други причини, глобално по целия свят хората са измрели, останали са единици, които са носили най-здравите гени. Но те не са си строили бункери, те просто са били страшно умни, страшно адаптивни, инициативни и затова са останали и те са оставили гените си на нас, за да може човечеството да бъде, човека Homo sapiens, да бъде най-интелигентното за добро или за зло и най-адаптивното за добро или за зло същество в този материален свят. Служителите на светлината, както са известни хората от най-новото духовно течение, обаче имат друга трактовка на предстоящата духовна трансформация. Те обясняват, че ние всъщност ще реализираме един вибрационен скок в 5-то измерение. Може би точно то е предверието към новата вселена или блажения живот, за който се споменава в светите книги. Измеренията са нива на реалности, на нива на светлината, между другото също така. И представляват нещо като етажи, на които се намираме. Когато стигнем следващо ниво и готовност, преминаваме от един етаж на по-горен етаж. Просто в момента цялата планета и човечеството на нея преминава наистина в по-горно измерение. Под по-горно разбираме с по-висока светлина и любов. Божествена, безусловна любов. Ние до сега сме били в 3-то измерение. В 1987 година има различни мнения по този въпрос, но аз тук споделям своята истина и нещата, които аз съм научила. Не е необходимо това да бъде възприемано като по дефолт. Всеки е свободен да събира информацията, която му е достъпна. Аз знам, че от 1987, когато сме дали разрешението за движение в светлината, всъщност Земята е навлязла в 4-то измерение. Тоест ние в тези 25 години сме го минали 4-то измерение. Това, разбира се, не важи за всички като цяло, важи обаче за планетата. Кога ще се случи всичко описано? Откровението на светия апостол и евангелист Йоан Богослов дава възможен отговор и на този въпрос. И предупреждава, че трябва да бъдем много зорки за появата на демоничния антихрист, който ще изкуши мнозина. Християните трябва да бъдат подготвени, трябва да знаят и да познаят антихриста, т.е. човека, в чието лице ще се яви антихриста. Това ще бъде човек, който обаче ще бъде надарен с огромни възможности от дявола. Той ще може да променя времето, ще може да прави чудеса, ще може да лети във въздуха дори. Но той ще дойде в края на времената като спасител от началото. Пак казвам, когато Христос говори за началото на края, той споменава за онези моменти на огромни катаклизми, които ще унищожат огромна част от човешкото население. Може би някои предполагат повече от 2/3. И антихристът ще дойде като спасител, един обединител, един човек, който ще възстанови баланса на земята. Ще се умее да впримчи в своите ръководни функции това хората да бъдат сплотени, да може да има храна за тези хора, да може да се възстанови до някъде отново социалния живот, който ще бъде нарушен от тези катаклизми. В рамките на няколко години антихриста ще възстанови социума, но после ще покаже истинското си лице. Ще поиска от хората да се откажат от Христос и да им сложат печат на ръката или на челото. Зад тези древни предупреждения някои виждат съвременен чип или интегрална схема с биометрични данни.
Но това ще получат само онези, които се откажат от старата вяра. В момента се намираме, ако пак не се лъжа, в 7520 година. Свети Нил казва, че е логично, тъй като след възкресението на Христос ние сме в 8-я ден. В момента се водиме в 8-я ден. Ден невечерни. Така по църковному. Съответно, Свети Нил предполага, че тъй като ние сме в 8-я ден, всичко трябва да се случи най-късно до 8000-та година. Съответно, ние в момента, ако сме 7520, той смята, че сме в последните времена, тъй като всичко трябва да се случи до 8000-та година. Ето, че според църквата, макар и неизбежен, краят на земните ни дни все пак е далеч и няма да настъпи точно на 21 декември тази година. Страхът от него обаче е голям. В някои държави дори са построили бункери, в които да се скрият от апокалипсиса. Аз искам да попитам хората, които смятат, че по този начин ще избегнат Армагедон. След Армагедон, след този катаклизъм, като излязат от бункерите, ще се чувстват ли щастливи? Те ще трябва да започнат да строят, те ще се върнат в каменната ера. Няма да имат нищо, с което да се справят материално. Ще трябва отново да градят материалния си свят. Питам, колко щастливи ще се чувстват, избягали от Армагедон. В малкото село Дръмша баба Олга и тази година се е запасила с компоти и консерви. Но не заради Армагедон. За нея всяка година е като апокалипсис. Трябва да се преживее. Възрастната жена не се плаши от края на света. Нема къде да се криеш, да бегаш. Това не може да избегаш от това. И така, какво дойде така? И аз се не надам нещо за напред. Аз си чекам, тук има една комшитя на дума. Оде, писмото е тръгнало за нас, а още не е стигнало. Реко, но не знае къде седиме. Баба Олга живее скромно, не се оплаква и не се страхува. И има своя философия за живота, която е научила от баща си. Баща ни не е учил не само мене, и ние, сестрите ми. Казва така, човек ако те мрази и да се кара, ти нема да го мразиш и нема да се караш, че си траш. Оно си има отгоре кой нарежда. Това ни е тата учил. И като одите, ако е сутрин рано, ако сретнеш човек, че му окнеш добра среща, че му окнеш добро утро. И ако минеш така на ливада да коси некой така косач, че минеш и че окнеш добър ден, добро вечер, нема да подминеш и нема да правиш лошо. Кой прави ти лошо, има друг, него го прави лошо, а ти му прави добро. Забележително е, но точно тази стара житейска мъдрост проповядват и служителите на светлината, които чакат 21 декември с надежда и упование. На следващия ден, след 21 ние ще се събудим отново тук. Отново ще бъдем заедно. Единствената разлика ще бъде, че ще бъде в ново ниво на енергия. И тази нова енергия ще започне да се разпространява в живота ни ден след ден. И ние ще започнем да се съобразяваме и да живеем чрез нея. И това ще се отрази на нещата, които представлява живота ни, но именно в това се състои изграждането на един нов свят, изпълнен с повече любов. Любов винаги има. Без любов няма как. Няма да има земя, няма да има мироздание. Това е смисъла на земното ни съществуване, на инкарнацията ни в материалния свят. Дома е усвоено пространство. След това следва двора, който също е усвоено пространство. Извън оградата
пространството е неосвоено, то трябва да бъде опознавано. По същата логика сега трябва да усвояваме, да разбираме това пето измерение, за какво е да реч, да се адаптираме към него, но аз съм сигурна, че ще се справим, защото човека е, може би, най-адаптивното същество в Вселената. Всъщност датата 21.12.2012 наистина крие специален заряд. Струпването на 12-ци носи определено нумерологично значение, което в крайна сметка отново се свежда до любовта. Това са 12-те лъча на мирозданието. Да, промяната идва, но според мен няма да е Армагедон, няма да е потоп. Тъй като тук става въпрос за шестица, защото 33 и 3 е 6, това е ден на любовта, ден на милостта, ден на милосърдието. Ден, в който трябва да се обърнем към собствените си корени, към собствените си ценности и да разберем къде и защо ни куца любовта. Просто е. Всяко едно човешко същество възприема светлината, която постъпва на планетата. Всяко едно, без изключение, независимо дали си дава сметка за това или не. От тук насетне ще се наблюдават едни хора, които имат повече светлина, които ще помагат на тези, които тепърва навлизат в осъзнаването и започват да търсят светлината, и така един на друг ще си помагаме, за да бъдат всички присъединени към това, защото планетата Земя е приела решение, тя е направила свой избор да живее в светлината и ще се наложи на всички хора да се съобразят с този избор. Ако човек не се развива в правилната насока, рискува да тръгне по съвсем погрешен път. Духовното израстване при нас през следващите години е много важно и това ще бъде едно от условията човечеството да върви така по един положителен път, така да се каже. Защото квадратурата между Уран и Плутон руши нечисто, плътното, така да се каже, ненужното, изчиства буклука, изчиства изметта от планетата, което означава, че ние трябва да се погрижим и за чистотата на планетата си. Твърде много замърсяваме. Астрологът Маргарита Паскалева предупреждава, че квадратурата между висшите планети Уран и Плутон прави предизвикателни аспекти, които създават напрежение в световен мащаб. Според нея предстоят внезапни и неочаквани събития, включително и в България. Другото нещо, което ме притеснява, този съвпад на Марс и Плутон на асцендента, създава опасност от терористичен акт. Нов. Това го казвам много отговорно. Страхувам се и трябва да бъдат взети абсолютно всички предпазни мерки това да не се случи. Няма да забравя хороскопа на Америка, когато бяха ударени на 11 септември. В техният хороскоп, тъй като аз следя техните, на големите държави хороскопите, Марс и Плутон в Стрелец, тогава бяха в техния така наречен първи дом на асцендента. Това е първи дом, има отношение към територията на страната, сигурността в държавата. Така че, ако не е терористичен акт, то може да има опит за убийство на високо поставена политическа фигура. Това го заявявам наистина много отговорно. Трябва да бъдат взети наистина много сериозни мерки срещу това. Анастасия от служители на светлината пък чертае промени от друг ракурс. Според нея Земята глобално ще смени биофизичните си параметри. Ще има смяна на полюсите, защото това е магнетична промяна, магнитна промяна. Магнитното поле ще се промени, то се променя в момента. Атмосферното налягане ще се промени. Чисто биофизичните параметри ще настъпи съществена, радикална промяна. Това ще бъде отчетено от науката. Всичко това ще бъде свързано с вибрацията на светлината и променената, повишената светлина на Земята. Но искам специално да подчертая, че смяната на полюсите ще става леко, постепенно, поетапно и аз лично с огромно удоволствие участвам в това, чрез медитация, да участвам в процеса да става нежен, плавен и лекичък, за да може всички да се адаптират към него. Има данни научни, че магнитният полюс, северния, вече не е там, където е бил преди 100 години.
изместене с километри, в смисъл то е драстично, нали, видимо, километри в някаква посока. Не мога да цитирам в момента, тъй като това не е част от моята. В смисъл не съм наясно, може да се провери тази информация. Що се отнася до оста, тя също се движи и ще продължи да се движи, докато Земята не вземе новата позиция, съответно на новата енергия. Това ще отнеме време. Казват, че ние тук сме щастливци, защото датата 21 декември 2012 година крие нещо хубаво за нас, българите. Сега България ще започне да отключва своите много големи, дълбоки, пълноценни духовни ресурси, които тя има от много древни времена, от времената на Атлантида и дори на Лемурия. Тези енергии, тази духовна информация, която ние всички чувстваме, някак си я интуитивно я усещаме, защото всички си говорим, че тук е някакво специално място. Това е именно интуитивното усещане за тази енергетика. Тя ще започне да се разкрива. Само че на едни много по-могъщи нива, в по-голяма светлина и в много по-голяма яснота. Очаквам и така да се повишат, да се увеличат броя на гурутата, така да се каже, духовните водачи, да, нови идеологии да се появят. И всичко това се надявам в крайна сметка да е за добро, за човечеството. България ще върви нагоре. България има много светло бъдеще. Толкова светло, че хората, които сега живеят навън, ще започнат да се прибират, защото тук ще става по-хубаво, отколкото е в другите държави. Точно за това, може би най-доброто, което трябва да направим, е просто да загърбим фанатизма и суеверията, както ни съветва мексиканецът Дон Мигел, и да започнем да живеем с любов, за да не разпъваме Исус още 2000-летия. Не мисля, че има човек, който би могъл да каже утре или след 5 години светът ще свърши. Това е несериозно, най-малкото. Господ не ни товари с нищо, което не можем да понесем. Това се отнася за всяка една душа, за всяка една групова душа, дори за глобалната групова душа, наречена Земя. Тоест, Господ няма да натовари Земята с нещо повече, от което тя може да понесе. Чисто и просто. В основата на всяко благочестие стои страхът Божий. Когато ти има страх, ти си добър. Кой е добро работил и там ще си добро работи. Кой е лошо работил и там на оня свет ще прави лошо. На всички мога да кажа, че се движим в правилната посока. Всичко ще се нареди както трябва. Винаги, дори когато е имало преминаване от период в период, дори в гръцката митология, златен, сребърен, железен и така нататък векове, винаги е оставено човечество, давано е шанс на човека да оцелее по много проста причина. Ако ги няма хората, кой ще вярва в боговете? Кой ще им принася жертви? Кой ще им се моли? Кой ще строи храмове? Не бива да се страхуваме. Това, което се случва, е възвръщане към дома. Не бива да се страхуваме. Ние се прибираме от дома.